Здравейте, аз съм LightShadowBG и сега ще ви кажа как да си изтеглите най-новата версия на Stranded Deep и South безплатно. Влизате си в браузъра. Ако искате това нещо, може да го направите от google.bg или направо тук горе. Пишете arenabg.com и наклонена черта, всъщност без главната. Влизате в това първото, ето го сайта arenabg.com. Тук има малко такива гадни картинки. Отивате на торенти. Сега тук отивате на игри и пишете Stranded Deep плюс South. Мисля, че така беше. Мисля, че е това. Да, това е. Всъщност ето го линка, ще бъде в описанието. Така, това може да го направите, да си изтеглите играта, след като си влезете в профила. Сега ще пробваме. Тук пише изисквания за Stranded Deep. Ето, има я за 64 битови системи и 32 битови системи. Трябва да имате Windows 7 или Windows Vista поне, или над тях версии. Процесор 1,8 ГГц. Моят процесор е, ще ви кажа. Добре, това може да си видите процесора, версия на Windows, ако не ги знаете тия елементарни неща. Отивайте на този компютър, десен бутон Properties или свойства. Така, процесор 2,13 ГГц. Значи ще ми тръгне. Всъщност аз даже я имам. Минимални изисквания, така, поне 2 ГБ RAM, аз имам 3. Ето тук го пише. Windows 10 Pro. Място на диска. Имам 1 ГБ. Всъщност не, че имам 1 ГБ, толкова ми трябва за играта. DirectX version 9.0. Ако имате по-стар, ще ви излезе да го изтеглите, т.е. новия. Видеокарта. Ето тук пише, прочетете. Тук има коментар за Stranded Deep и после видео как са тегли. Тук същото е за South, може да си видите изискванията, ще ви ги прочета. Място на диска трябва да има 400 МБ. DirectX версия пак същата. Видеокарта 512 МБ. RAM пак 2 ГБ. 2,0 ГГц. Dual Core. Аз съм на Dual Core. Intel Core. Не знам това какво е Intel Core. Windows XP, Windows 7 или Windows 8 или над тях. И Vista става. Тук си има коментар. Така, тук по-долу нищо няма. И от тук цъкате това ленче. И то ви тегли един торент. Цъкате на торента. И след като ви зареди, този торент ще ви се отвори с файла uTorrent. Ако нямате uTorrent, влизате тук, google.bg, пишете uTorrent и сега този първия линк
Отивате там uTorrent, www.utorrent.com и от тук може да си изтеглите uTorrent. Ето я програмата. От тук Get uTorrent for Windows. Get uTorrent for Windows, това е безплатната версия. Иначе може да си я купите. И инсталатора е 2,3 мегабайта. Ето заради. Само така, ето. Отваряме го. И мисля, че ни праща директно в uTorrent нашия. Тук аз го имам. Да. Надявам се, че ще се справите с инсталацията на uTorrent. Да продължим към инсталацията на Stranded Deep. След като сте си изтеглили вече торента и той е готов, нали, от тук, така, тук просто когато това стане до край, давате му десен бутон, после стоп и си го отваряте. Тук го затваряме това. И ако сте на 64 битово, инсталирате това, ако сте 32 битово, инсталирате това. За Salt, ето тук се инсталира. Да. Ето, аз съм на 32 битов компютър. Windows 9 по-точно. И да видим. Тук изберете папката, където да го запишете. И после цъкате разархивирай. И после тук ще ви излезе затвори, когато е готово. И просто си влизате в папката, където сте инсталирали играта. При мен е тук този компютър, D, Asterix, SD, Stranded Deep и от тук ще си я пускам. По същия начин е при 64-битовата версия. Надявам се да съм помогнал. Това беше как да си инсталирате Stranded Deep и Salt. Аз бях LightShadow.bg. Ако ви е харесал клипа, дайте лайк. Ако не ви е харесал, пак дайте лайк. И ако изобщо харесвате видеята ми, просто се абонирайте. И до скоро.